fields full, rise again. We need all in your hand. Can't you feel the glory? To our joy, to our pain, we can move worlds again. Take my hand, dance with me. Уважаеми зрители, резултатите вече са ясни. Една от двете двойки сега ще се зарадва много. Много интересен вод са дали моите колеги. Всички са се произнесли, всички са гласували. Аз се стане, какво мислите за представянето си до сега? Едно идеално изживяване, на което никога може би повече няма да присъстваме. И сега се радваме с всички останали двойки. Фотка, Иво. Изживяване, което никога няма да се повтори в нашия живот. Никога няма да го забравим, каквото и да се случи. Сега съм натоварен с голямата отговорност да обявя резултатите. Дали да не ги обявим в понеделник, колеги? Все пак да си помислите, събота и неделя. Ми добре, сега ще ги обявиме. И така. Страхотна песен на жилото. Много, много хубава. Трогнахте ме извънредно. В този момент. И така, победител в моята голяма телевизионна сватба. Евгений, жестоко свириш това вече. Просто ми късаш сърцето. Браво! Не знам как го правиш. Какво ти става днеска? С 63% двойката победител в моята голяма телевизионна сватба е Асия и Станио!